Бог да ни поведе и да ни даде отвори вратите на сърцата ни, за да му се поклоним. Слушай небе и ще говоря, и ще чуя земята, думите на устата ми. Учението ми ще капе като дъжд, словата ми ще слизат като роса, като ситен дъжд върху злак и като пороен дъжд върху трева. Понеже ще провъзглася името на Господа, прославете величието на нашия Бог. Той е канарата, телата му са съвършенни, защото всичките му пътища са справедливи. Бог на верността е и няма неправда в него. Праведен и справедлив е той. Нека се изправим. Святи и всемогъщи Божи, тези думи ни напомнят и за Твоята святост, и за Твоето величие, но и за това, че Ти си съвсем близо до нас, защото прояви милост към нас, в лицето на Господ Исус Христос. И в Неговото име ние идваме. Искаме да очистиш сърцата ни чрез действието на Твоя Святи Дух. В Неговото име, заради пролятата кръв, молим Те да простиш всеки грех и неправед в нас. Молим Те да действаш сърцата ни, така че Христос да се изобрази в нас, така като Те хвалим и като Ти се покланяме, да бъдем едно с Те. Благослови ни заради името си. Амин. Нека останем за първата песен Прави, която ще води хора. Възнеси се Господи. Thank you.
припеви букът испански, а след това ще продължа по-лански. Уестраме се, Нио, туздерена и есеняме tus camino, oh Dios mío, en ti confío, no me dejes así, sino por mí. Yeah.
една част от Божието Слово, записана в Евангелието на Матей, 5 глава от 3 до 12 стих, или съответен прочит, номер 28 в края на сборниците с евангелски песни. Ответен прочит, номер 28. Както знаете, това са блаженствата, изречени от Господ Исус. Блаженни бедните по дух, защото е тяхно небесното царство. Блаженни скърбящите, защото те ще се утешат. Блаженни кротките, защото те ще наследят земята. Блаженни които имат жилище в рая, защото те ще се насият. Блаженни милостивите, защото на тях ще се покаже милост. Блаженни чистите по сърце, блаженни миротворците, защото те ще се нарекат Божии синове. Блаженни болните за правдата, защото е тяхно небесно царство. Блаженни сте, когато ви хулят и ви гонят и говорят против вас лъжливо всякакво зло заради мен. Радвайте се и сте за мен, защото
Ето идат дни, каза Господ Йова, когато ще изпятя глад на земята. Не глад за хляб, нито жажда за вода, а за слушане думите Господни. Те ще се скитат от море до море, да търсят Словото Господне и ще обикалят от север до изток, но няма да го намерят. Амин. Нека се молим. Нека имаме в предвид едни радостни моменти. През миналата седмица имахме две абитуриентки. Цвети Танева и Вестияна. Не знае дали са тук между нас, но ние ще помолим за тях. Също така за изследвания на една сестра и ритуална операция. Може да бъде с нея. Господи, благодарим Ти за Твоето Слово, което е основата на всичко в нашия живот. Защото Той ни умудрява за спасение. Защото ни показва нашето състояние, показва ни пътят за изход от Него и спасението в Исус Христос. Показва ни за едно славно бъдеще, което предстои, ако сме в Твоят път, в Твоята истина и ако имаме Твоя живот в себе си. Благодарим Ти за съзнанието, че сме в Твоите ръце и никой не може да ни грабне. Благодарим Ти за това, че си показал отново и отново верен през изминалите дни в нашия живот, за това, че имаме всичко необходимо, за това, че си ни дал приятели, близки, хора, които да ни подкрепят, да ни насърчават, че си ни дал църквата, място, където можем едни други да се срещаме, да се подпомагаме в нашия стремеж да бъдем угодни на Тебе, да вършим Твоята воля, да изпълним предназначението на тялото Христово в този свят, който покива без Тебе. Господи, благодарим Ти за всичко това, благодарим Ти за Цвети и за Вести, за тези прекрасни момичета, които са израснали с вяра в Тебе и упование в Тебе и са Твои свидетели там сред техния клас. Благодарим Ти за това, че си ги водил да преминат през един път на зрялост, завършат на един етап, но знаем колко много предстои да напредват и колко много са предизвикателствата за напред. Благодарим Ти за тях и Те молим да ги пазиш от лукавия, да ги ръководиш, така че всяка една стъпка техния живот да бъде съгласувана с Тебе. Твоята воля да бъде над всичко в техния живот, да дослиш контактите им, приятелите им, решенията, които ще вземат за бъдеще и много други, които се обучават и напредват в този свят, в професионално, но и в духовно отношение. Молим се, Господи, и за изследванията на тази наша сестра да бъде подкрепена и операцията да мине успешно. Господи, да задоволиш здравословните проблеми, които много от нашите членове викат, за които се молят дълго време. Ти да разрешиш техните здравословни проблеми и ние знаем, че преди да се обърнат към лекарите, те се обръщат към Тебе, Господи, защото Ти си лекарят на лекарите. Преди да посягаме към хапчетата и лекарствата, да посягаме ръце за молитва и очакваме помощ само единствено от Теб. Молим Те за всички нужди, които представяме. Не е възможно да ги скажем в този момент, но Ти ги знаеш. Ти си сърцеведец. Молим Те да благословиш служенията на тази църква тук, в този наближаващ летен период. Така че и лицата, когато бъдат разпуснати, да имат, да продължат тяхното общение в лагери, в занимания. Молим Те и за семинари и лагери на младежи и на църквата, които организират в този период. Господи, молим Те за този народ, в който Ти си ни поставил, в който сме родени и ние
жадуваме да го видим обновен чрез Твоето Слово. И очакваме да видим един духовен глад, който да бъде задоволен чрез Твоето Свято Слово и познаване на Господ Исус Христос. Молим Те за всички процеси, които стават, за които ние научаваме по-късно, но те са скрити от учителя, но не и от Тебе. С това Те молим за всякаква корупция, за всякакви лоши практики, за всякакви закони, които някои общини приемат в ограничаване свободата на изповядването. Господи, молим Те да се намесиш в такива неугодни закони. Молим Те да благословиш всички нас, защото се молим в тази обща молитва, която Ти ни научи да казваме заедно. Боже наш, Боже си неса, да се сега и ми отговоря, да бъде царство Твое, да бъде волята Твоя, както и на небе, така и на земята. Хлябът наш насущни, дай нам днес и прости дългове наши, както и ние прощаваме нашите длъжници. И ни уреди в изкушение, но избави нас от лошия. Децата излизат със своите неделни занимания, заедно с учителките, разбира се. И аз много съжалявам, че учителите изобщо са така, на тях им липсва проповед слово, тъй като те трябва да дават всичко от себе си в следващите минути. И знам колко е трудно да се занимавам с децата, дори много по-трудно, колкото може да се представим, ако не сме се занимавали с това. Бог да благослови тяхното служение. Как да предизвикаме и да задоволим духовен глад? Слушайки за глад, представяйки си глад, в главите ми изниква като че ли прокоба, поличба. Споменът у някои все още живи хора за истински глад по време на войните е все още жив. Мършеви крави с изпъкнали ребра, бебета с празни очи, деца с издути стомаси, очертанията на черепите им изпъкват, отчаяни, втренчени погледи, които се измести в усмивките, надеждата е няма, животът е заменен с стремеж към оцеляване. И тези сцени не се забравят, който ги е видял, който не ги е изпитал, трудно може да си ги представи. Казано ни е, че в света, в който живеем, гладът наближава, защото земята се пренаселва. И това е само въпрос на време, така говорят някои експерти, професори дори, икономисти. За нас, които сега сме нахранени и що годе задоволени, идеята за глад изглежда чужда, почти фантастична или нереална. Това е нещо, което четем или виждаме да се случва в Африка, в Индия. И някакси страхът от глад не подхожда на нашите пълни складове с всякакви хранителни продукти, с жито, не подхожда на плодородните равнини на Тракия, нито на ресторантите за бързо хранене, нито с изобилието на големите вериги и супермаркети. Но има един друг глад, еднакво трагичен, но много поковален. Бог говори за него чрез пророк Амос. И нека да чуем отново неговите думи. Ето идват дни, казва Господ Яхова, когато ще изпратя глад на земята, не глад за хляб, нито жажда за вода, а за слушане на думите Господни. Те ще се скитат от море до море да търсят Словото Господне и ще обикалят от север до изток, но няма да го намерят. 8 глава, 11-12 стихове. Ако физическият глад някакси за повечето хора изглежда хипотетичен, какво да кажем за духовния глад? За него не трябва да чакаме бъдеще време.
Достатъчно е да се огледаме наоколо, около нас в града или да отидем в провинцията. Влад, можем да прочетем неправилно словата на Амос, защото той не предсказва, че няма да има църкви, няма да има сгради, или параклиси, или храмове, или семинари на известни проповедници по щекотливи духовни теми, или няма да има проповеди. Той не казва това. Той говори за глад, за слушане на думите Господни. По принцип, глад означава липса на храна, недостиг на храна, дефицит, оскъдица, което създава риск за здравето и живота на хората. А колко голяма е духовната оскъдица и невежество. Но ето, че сме изправени пред едно предвидно противоречие, отчасти заради ограниченията на думите на български език. В оригиналните езици и в някои други езици за думата глад има много, много други изразни средства. Първата част от стиха, когато го прочетах, стигайки до тази част от пророчеството на Амос, много ме зарадва. Какво по-добра от това да предизвикаш духовен глад у хората? Не е това мислите на църквата, на всеки един от нас. Да участваме в делото на благовестието, така че да събудим интерес от приятелите ви, интерес за вярата в Христос, да пожелава да търсят Господа и да извикат към Него с искрено покаяние. Ние преди малко четахме блаженствата, едно от които казва така: блажени, които гладуват и жадуват за правдата, защото те ще се наситят. Блажени, които гладуват. Ето още едно потвърждение за възможността да изпитваме духовен глад и жажда. Не е ли това добро? Когато прочетох и стих 12 и си казах, че нещата са много по-сериозни, отколкото си мислих. Защото се казва, че ще търсят храна, но няма да намерят. Ще търсят духовна храна, но няма да намерят. Предупреждението за отхвърлилите словото от хора няма, че няма да го намерят по-късно, когато го поискат. Е нещо страшно. И Бог използва писалката на Амос, за да опише трагедия, която един ден ще се случи, описвайки човечеството в прегръдката на глада. Но това няма да бъде глад за буквална храна или пресъхнали езици, обменящи за прясна вода. Това би бил глад за чуване за изявената Божия истина. И ето какво казва главата в първи стих. Това е, което Господ Йехова ми показа. Ето кошница с зрели плодове. Ето кошница с зрели плодове. Това е едно видение, поредното видение на Амос, 8 глава, 1 стих. И както забелязвате, главата започва с кошница с хубави плодове и завършва с глад. За една кошница с плодове могат да си кажат много неща. Повечето от нас обичаме плодове и се радваме, че ги имаме и в голямо изобилие днес. Много от художниците обичат да рисуват точно такива натюрморти. Преди всичко една кошница с плодове изобразява беритба. Нещо е събрано. И когато е събрано, дървото остава без плодове. Клоните на дървото са голи, беритбата е минала. Ще има плодове чак следващото лято. Така че макар пълната кошница с вкусни плодове да доставя радост и наслада, тя означава и нещо друго. Има край на жътва. А кошницата с плодове ни говори също и за това, че плодовете по принцип са нетрайни. Много бързо се развагат. Вие имате тази опитност всеки ден. Отивате на пазара, избирате плодове и докато се приберете, те вече почнали да загниват. Спомням се преди 15 години едно от първите предавания на християнското радио и предаването Пътуване през Библията. Когато започнахме, това беше нещо ново, нямаше на средни вълни.
Днес има много повече възможности, но тогава имахме редовни слушатели и един, няма да забравя, приятел, християнин, разбира се, от Видин, Видинско село. Името му е Краси на български, обаче на румънски е Крачун. И той беше много доволен от това, че слуша всяка вечер изучаването на Библията по радиото и изпратил кошница с зрели ябълки. Съобщението се беше забавило и ние получихме чак след няколко дни, докато вземем от постата колета, пак отворихме, ябълките бяха изгнили. Развалени. Със сигурност те са били много добри в деня на изпращането, но вече бяха развалени. Има едно послание с тази кошница с плодове в видението на Амос за Божия народ. Бог ни дава една прекрасна и макар и преносна илюстрация за нас. Идва краят. Идва краят на изобилието, затова внимавайте. Казва се в 12 стих, ще се скитат от море до море, да търсят Словото Господне и ще обикалят от север до изток, но няма да го намерят. Обезумелите хора от глад ще се скитат, търсене на Божието Слово, но няма да го намерят. В голямата си любов към своя избран народ, Бог бе изпратил Словото си чрез пророците. Но те отхвърляха Словото му. Гониха, дори убиха някои от пророците. Сега едно от Божите наказания, казва Амос, ще бъде неговото мълчание. Ще премира учащата, се казва в 13 стих. Тъй като са пропуснали представената им възможност, ще премират учащата. А тук отново ни се говори за Святия Дух или липсата на Святия Дух, който за вярващи издвира от отробата. Обичайно е било за израелтяните и по-скоро за Северното царство да се кълнат в имената на своите богове. И затова в 14 стих се казва, се говори за престъплението на Самария, което всъщност означава едно златно теле, което е било издигнато в Етил. Имало друго златно теле, което се намирало на север в Дан, а в юг в Елисаве е имало идолопоклонническо светилище. Божият църк на тези места на идолопоклонство завършва и главата завършва така, ще паднат и никой няма да станат вече. И това разкрива постепенното, но сериозно падение на Северното царство. Десетте племена отиват в плен и малка част се завършва отново, но не организирана като отделно царство. Като че ли в не само тогава в Израел, но и днес в нашето прогресивно просветно, в модерното общество, това пророчество, което е натрупано като че ли прах, се изпълнява. Непоправената истина за Божието Слово, за истината за Бога е една рядка опитност. За да живеем във време, когато да чуем и да можем да имаме случай да изявим Словото на Бога е нещо непознато или странно или много рядко. Нека да някой да сподели, ако може, кога е бил последният път, когато е бил благодарен на Бога за явната привилегия да чуе толкова много от Неговото Слово, толкова много, че да не може да го възприеме. И дни наред да живее с това Слово. Кога е бил последният път, когато сме споделили трохи от нашата духовна трапеза? И ето защо има глад за Божието Слово в този народ. Има глад, защото ние задържаме Словото за себе си и ни го споделяме с другите. Добре, констатациите са такива. Така, как обаче да се справим с глада? Трябва да предизвикаме здравословен глад за Божието Слово и след това как да задоволим този глад? Без изпадане в прекален драматизъм, предсказанието на Амос изглежда се случва. Здравото, балансирано и здравословно получение и проповедата на Божието Слово е все по-рядко. Да, има живи и здрави църкви, има духовни центрове, които обсъждат Божието Слово, говорят се с
говори се за Бога, има издателства, които печатат християнски книги, но като цяло липсата на библейска здравословна храна, която да се предлага редовно на порции за възприемане, е очевидна. Затова сме дошли заедно тази сутрин да се посветим, да прекъснем този глад. И как да започнем? Първо, да се молим Бог да доведе съживление в сърцата на Неговия народ. Да съживи интереса към Божието Слово, което се изразява в лично четене и изучаване. Да се молим за подготвителни и образователни семинари, в които служители и членове на църквата да се обучават за разбиране и споделяне на истината. Да се молим за всеки един, който е поел някакво служение, да прекара в повече време подготовка, да бъдем смели да предаваме Словото с авторитет, да се молим ревността ни за Господа, страстта ни за Господа бъде обновена. Да се молим на първо място. Второ място, да започнем да храним себе си с Писание, да станем сериозни за това да определяме своите собствени духовни ясли, да не очакваме винаги на готово, някой да ни ги издърчи, да ни ги даде, да не разчитаме някой друг да подготви храната за нас, да сготвим собствените си духовни ястия, да започнем да готвим с известни библейски рецепти и след това да преминем към нашите лични такива. Да можем да отделяме и да различаваме, да не допускаме да се задоволяваме с хранителни духовни отпадъци, сервирани повърхностни или легкомислени проповедници. Има една басня за някой, който направил банкет с животните, но дал кокъл на агнето и слама на кучето. Да се молим да дадем на хората правилната храна, така че те да могат да я поемат. Да се молим, но и да храним себе си, първа наша отговорност. Трето, да умислим включването си в някой библейски клас или библейска група, да преминем към някои практични действия. А защо не? Да поканим отварянето на библейска група в нашия дом, ако имаме възможност, разбира се. Големи неща могат да се случат в духовно отношение за всеки един, който участва в такива групи и в подобна малка среда, която може да се споделя свободно и да се развива. Има много духовна храна, която трябва да се погълне в посветение на изучаване и растеж библейски групи. И всички сме съгласни, че има глад за общуване между нас. Все по-малко време отделяме за общи молитви и срещи. Има глад и за семейно време. И на изследване на тази известна фондация Фокус върху семейството показва, че сега един родител отделя за детето си седмично по 17 часа за него, за да бъде с него, докато преди 40 години се е отделяло от всеки родител средно статистически от 30 часа. Почти половината е спаднало времето за общуване в семейството и с децата ни. Опасен глад за семейно време. Има глад в страната. Време е да сложим край на този глад. А тези, които не осъзнават, да събудим апетита ни да поглътуват за истината. Всъщност, положителната страна на въпроса, който разглеждаме, е неговата краткотрайност в правилната посока. Да предизвикаш апетит към правилната храна, към чистата библейска храна за Божия спасителен план и процес, който ти и аз ме призовавам. Това е пътят, към който трябва да се стремим като църква. Може би няма по-голяма тайна за напредъка в християнския живот от един здрав духовен апетит. Писанието, отправяне по късното призиви да
спазваме своите обещания. Бог насища жадната душа и гладната душа е изпълнена с благодати, как казва Псалом 107, стих 9. И ако не се забелязва напредък във вярата у някой, дали причината не е в това, че има притъпен апетит? Не е достатъчно само да се каем, да скърбим за минал грех. Това е важно, това е основно. Но трябва да гладуваме за Словото и за бъдещата правда. Анс описва метафорично, че ще дойде един необичайен град, който ще се превърне в ужасна епидемия. Бог им бе дал Словото, те го бяха отхвърлили. Сега Бог им казва, че идва ден, когато няма да имат повече привилегията да слушат Неговото Слово. Вероятно, няма да има достатъчно учители, няма да има достатъчно пророци, които да получават и да проповядват. В Стария Завет, дори само в Битие, има няколко описания на периоди на глад. Казва се за Авраам, казва се за Исак, неговия син, че трябваше да пътуват за Египет, да се спасат от глад. Там, разбира се, в Египет имаха проблеми. По времето на Йосиф, 7-те гладни години в Египет не се забравят. Но Бог винаги предхожда гладните години с години на изобилие, така че човек да е подготвен за най-лошо. Божията благодат и в това отношение е изумителна, защото изпраща пророк, който да подготви хората. Бог подготви Йосиф чрез разтълкуване семе на фараона за тези години и това се превърна в изпълнение на Божия план за неговия народ Израел. И днес Бог подготвя своя народ, като му напомня да използва благодатното време за духовно учение. Днес имаме такова време. Напомнени да събираме в небесните житници духовни плодове за царството. Бог казва на всяка църква и на всеки народ, че ако не слуша Словото му, след като им го дал, той ще се оттегли от тях. И мисля, че това се наблюдава и между нас, в нашия народ. Словото години и години наред бе отхвърлено, бе забранявано. Забранявано да се печата, да се разпространява. Дори духовенството не проповядваше Словото. Днешното състояние на нещата са следствие от това дългогодишно отстъпление. Много църкви са затворени, други едва кретат, а някои са на червено. Дори тези, които функционират, са изгубили влиянието и притегателната си сила. И в действителност много малка част от Словото достига до този народ днес. Кой изучава Библията извън тесните християнски среди? Кой е чете? Кой вярва в нея? Получаваме сигнали от хора, които казват, че в техния град или в тяхното село, в тяхното общност няма изучаване на Библията и трябва да се задоволяват само чрез интернет или по някакви други начини. Години не е имало. И точно за това имаме нужда от основаване на нови общества по места, в които църквата ни трябва да се ангажира и да подпомага този процес. Защото гладът вече е започнал. Най-важното, което можем да направим, е да разгласаме Божието Слово с всички възможни средства. В Евангелията четем, че Исус изпращаше учениците си на жертвата си. Той изпрати първо 12-те, след това изпрати и 70-те. И всички те се върнаха много доволни, радостни за жертвения успех. Духовите им се покоряват, болни се изцеляват, хората ги приемат. Но след смъртта му на кръста, картината сякаш се промени. За настоящата епоха на благодата Господ дава причата за сияча. Казва се, сиячът излезе да сее семето. Идете между всички народи и проповядвайте благовестието. Това е посланието на нашето време. Идете със семето. Днес не е време за жътва, а днес е време за сипване на Божието Слово. Нашата работа е да започнем да сеем. Няма да има глад, ако има се идва, защото ще израсне нещо. И ние вярваме, че Божият Дух взема част от Божието Слово и чрез него създава един Божи си. И ние сме само сияче, а не жътвари, защото жътвата говори за съд,
Също за края един ефект. Нашата работа е днес да сеем. Трябва да бъдем мотивирани да сеем. Онова, за което сме призвани, това е нашата задача. И на вечерното богослужение ние ще имаме възможност да продължим темата да бъдем, как да бъдем по-добри свидетели. Търсим ли Словото на Бога така, както един гладен човек търси храна или вода? Осъзнаваме ли неговата скъпоценност? Покоряваме ли се му се или го пренебрегваме? Гладни ли сме за Исус? Това е въпросът тази сутрин. През септември 1992 година Чак Кери, един журналист от едно известно списание, станал свидетел на, глад в Сомалия. И той разказва как заедно със своя фотограф имали посещение в едно малко бедно село. Фотографът имал на разположение един грейпфрут. Той подал на едно слабичко, гладуващо момченце. Момчето било толкова слабо, че не могло да държи грейпфрута. Тогава фотографът го разделил на две и подал половинката. Момчето с големи усилия го взело с благодарност и изтичало в къщи близо. Те го последвали да видят какво ще направи там. Момчето влезнало в къщата при едно още по-слабо и по-малко момченце. То откъснало части от грейпфрута, задъвкало го и го подало в устата на братчето. Да било толкова слабо, че не може да дъвче. По-късно научили, че баткото правил това за детето дни наред. Но след две седмици научили, че баткото починал от недохрана, а по-малкият брат оживял. Не е ли това пример за това, което Исус казва? Няма по-голяма любов от това да даде човек живота си за приятелите си. Адът може да се опише като място, в което хората непрекъснато изпитват глад и жажда и никога няма да бъдат задоволени. Един непрекъснат глад за мъничко Божие присъствие, което ще липсва безвъзвратно. А Божият народ сега, още сега, има възможност да се приготвя за това осигурено ни и благодатно място, което обещанието на Исус, който казва, отивам и да ви приготвя място. Точно както за семейството на стария Яков имаше спасително място в Гесен от този всемирен глад, който настава, така и за Божието семейство се приготвя място, което не може да се сравни с нито едно от прекрасните кътчета в нашата родина. Да станеш част от това обещание, трябва да си сигурен, че вървиш по единствения спасителен път. Вяра. Лична вяра в Господ Исус. И докато вървим заедно в този път, да можем да подпомогнем други, да не умрат от духовен глад, до да им дадем хлябът на живота. Преломеният хляб. Да не задържаме Словото само за себе си, но да го споделяме и да се справим с духовния глад около нас. Амин. Бог да ни благослови. Господи, искаме да поднеем за повече от Твоето Слово. Но искаме да можем да дадем на тези, които нямат. Благослови ни в това.
Амин. След малко ние ще можем да дадем тази почет и благодарност към Господа, като Светланото армия за нашите векове на живият и възкръснал Цар на Царете и Господ. Нека само да си припомним, че всеки неделен ден на това място има две богослужения, сутрин от 10 часа и следобед от 6 часа. Днес е последния неделен ден на месец май и тази вечер, вече по един така една хубава традиция, пастор Никол, заедно с брат Чавдар Нейков, ще ни поднесат една тема Христово благоухание, слово и песен. Със свидетелство и песен, и хвала на Бога. Все още билетина за месец май не е на наше разположение. Надявам се, че следващия неделен ден, на 5 юни, ще го имаме. И разбира се, както казах, богослуженията със сигурност ще следват по същия ред. На ваше разположение има вестник Зорница. Библиотеката работи след богослужението, а също така днес ще работи след кратка пауза кафе книжарница. Но също така, но иначе тя ще започне да работи редовно от сряда, а не от вторник, както обикновено. Нормалното работно време на книжарницата вторник до събота. Неделя е по изключение отворена за общение, но тази седмица ще започне да работи от сряда. Напомням, че следващата неделя, след богослужението, ще имаме извънредно събрание на членовете на църквата за избор на първи пастир. Мисля, че достатъчно сме говорили и повече ще обясним следващата неделя по смисъла на този избор. А утре Духовният съвет, утре е понеделник, 30 май, Духовният съвет ще има свое заседание от 19 часа. Иначе в бюлетина имате информация за неделните училища, за неделното училище, за групите в неделното училище, за младежките срещи, за... Доколкото разбрах, женските събрания приключиха, т.е. се отиват в... А, има още две. Една група всъщност приключи своите събирания, но женските събрания още две събирания ще. Искам само да ви кажа, че през изминалата седмица в музея за история на София, т.е. бившата градска баня, имаше едно много хубаво, тържествено честване на 140 годишнината от издаването на вестник Зорница. И сега нека да хвалим Господа с песента Чудесното Божие Слово, по времето на което ще съберем даренията за телото, а също така ще поготвим сърцата си и към пристъпване на Господната песен. Чудесното Божие Слово. В сборниците с вайдерски песни е до номер 95, но вие можете да се видите на екрана. Thank you.
когато едяха, Исус взе хляб, благослови го и го разчупи. И като го даваше на учениците, каза: вземете и яжте, това е моето тяло. Взе и чашата, като благодари на Бога, даде и ми каза: пийте от нея всички, защото това е моята кръв на новия завет, която се пролива за прощаване на греховете. Казвам ви, че от сега нататък няма вече да пия от този плод на лозата до онзи ден, когато ще го пия с вас нов в царството на своя Отец. Амин. Отче Святи, благодарим ти, че ни даваш възможност да се съберем по трапезата на твоя възлюбен Син и да си спомним за всичко това, което Той свърши за нашето спасение. Отче Святи и Праведни, Творче на всичко живо, и което си създал Вселената, създал си и нас човеци, и ни обръщаш със своята безгранична баща и любов. Помисли за нашето спасение чрез Твоят възлюбен Син и го изпрати между нас. Той понесе всичко това, което ни трябваше да носим. И сега ти се молим, че благи, благослови всеки един от нас по отделно. Заличи греховете ни, примахни престъпленията ни и ни води с духа си, да всичко това, което вършим в нашия живот, да бъде за прослава на Твоето и съжаляваме за всичко, което сме вършили, и противно да Твоята воля. Ти се моли да покриеш всичко с кръвта на своята възлюбен Син, защото ти казваш новото, кръвта на Сина му, Исус Христос, ни очиства от всеки грех. И ние вярваме, че това е така. И че ти си ни очиства от греховете ни, чрез пролетата кръв на твоя възлюбен Син. И сега ти се молим, твоята благодат и твоята милост да бъде върху всеки един от нас, за да се прославиш в живота ми. А молих не против ви. Амин. А втората съществена част на нашето служение е благодарство. Благодарим на Бог за всичко това, което това е свършено. И ще спомним за Неговите слова. Това е Неговото поръчение. Имаме слуха и записал. Това правете за моя възпоменание. И когато четем Словото, ми прави минутки четене това, че Христос много пъти е говорил за своето възкресение пред своите ученици, но им каза да помнят възкресението. А им каза да помнят тази трапеза, да помнят неговите страдания. Защо? Като си спомним за неговите страдания, ние ще пазим себе си от греха. И точно това иска Христос. Да пазим себе си от греха, за да бъдем готови да го срещнем и да участваме в неговата трапеза. И затова Словото ни предупреждава да внимаваме. Ние участваме в трапезата на Господ Исус Христос. Той ни кани. Не чакайте да бъдете достойни. Ние се чухме една чудна песен. Достойно е даме. Това е песента, която се носи в Всемира, в Вселен Всемир. Достойна. Не ние, Той е достоен, а Той ни кани да си спомним за Неговите страдания. Да си спомним цената, която бе платена за моя грех и за вашия грех. Христос има една чудна констатация, която прави апостол Павел в посланието към Римните,
6 глава, 23 стих. Заплатата на греха е смърт, а Божията живот вече в Христос Исус. Христос получи заплатата за мен, получи заплатата и за теб. А ние получаваме Божията вече живота. Христос понесе всичко, което аз трябваше да носим и да носим. То умре. И то на Голгофския кръст. Апостол Павел подчертава смърт на кръст. Изрично смърт на кръст. Това е много тежко наказание. Ние се удивляваме и често пъти с умиление се прекръста в името на Отца и Сина и Святия. Целуваме кръстовете, те са направени от гладко, някои инкрустирани с скъпоценни камъни, други от злата, от сребро, но кръстът е дърво и груб. Така пише песента, стар, груб и издяван. Ако си прекараш ръката по него, може и някой смисъл да се забие в ланта на този кръст, да повеси на Христа. А неговото тяло бе преломено, разкъсано от поет, нанесен от бичовете, удрени от войници. Някои смятат, че са повече от 40 удара от бичи. Бичът представлява или оплетени полски жили, или ремъци от кожи. Но завършва си с ловни парчета, а някъде изчупени кости. И това да увеличава страданието. Някои историци смятат при техните изследвания, че при тези удари се разкъсвала прота и стига до момента, че се подават и костите. И чува преди разпят и оттам. От Пилат при неговият трон на съдия започна да се пролива тази кръв, която няма равностойност в този свят. Не може да се равни с всичко нищо. Това е кръвта, която излиза от сърцето на Бога Отца. Така казва Апостол. Единородният син, който е в лоното на Отца, той го изиграл. Бог жертва сина си, пролива се неговата кръв за моя грях, за твоя грях. Това е причастие, това е участието в тази трапеза. Това помнете за моя възпомена. И когато взимаме от хляба, ние ставаме съпричастници на Христовата святост. Когато пием от чашата, ние ставаме участници в Неговият вечен живот. Това е същността. Сатана знае много по-добре това от нас. И затова целим всякакъв начин да ни отклонява, да ни участваме в Господната трапеза. Не се повлияйте от тази максима, че ние сме недостойни. Няма да станем никога достойни. Но чухме песента, целият ангелски хор бе достойно е армията. И той ни кани да си спомним за неговите страдания. И затова тази заповед участвайте в Господния трапеза с благодарност. Но Словото ни предупреждава. Който ни прави разлика и участва, казва недостойно. И тогава идва виновен. Какво трябва да правим? Ми не можем да участваме в спиритични сеанси. Не можем да отиваме при врачки, гледачки. Не можем да отиваме при екстрасенси. Не можем да гадаем по
вътрешно стан на живота или по облаците, да отидем да силеем куршум или мозък за здраве и да дойдем да вземем Господната трапеза. Това, което изброиха, апостол го казва Бесовска трапеза, а това е Господна трапеза. Какво трябва да правим, ако сме вложили? Апостол Йоан казва, ако изповядаме греховете си, то е верен и праведен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Ако речем, че нямаме грех, лъжем себе си и истината не е в нас. Но ако изповядам греховете си, той ще ги очисти. И това можем да направим веднага. И след това да оставим, да престанем, да отиваме и да вършим тези неща. Да гледаме на карти, на кафе. Всичко това да се остави. Не можем да живеем в грех и да участваме в Господна трапеза. Той иска да го очисти греха чрез кръвта, която е пролян за нас. Не можем да участваме, да живеем, както модерите, в съпружество, в съжителство, без да сме свършили брак. Това е блудство, казвам. Това е грехът на рока. Бог не иска да живеем в грех. Иска да го очисти. Но за да го очисти, трябва да го признаем и да го остави. И така, през нощта, през вечерта, когато Христос бе предаден, казва Спод, всеки ляк. Благодари. Нека да го направим за тяло. Да, Господ, взе хляб, чупи, каза, вземете и яжте, това е моето тяло. Господи, молим те, наистина, помогни ни да разпознаваме чрез тези благодатни средства твоето тяло, приковано на кръста заради нас. И нека Твоя Дух да ни помогне да се съединим с Тебе, да се храним с Тебе, когато взимаме този хляб. Освети ни заради Христос. Амин.
Исус взе чашата, благослови. След вечерята нашия Господ взе чашата, благодари и каза, това е новия завет в моята кръв. Това правете всеки път, когато пиете за мое възпоминание. Господи, колко е скъпоценна твоята кръв. Колко горчива за Тебе беше тази чаша. А за нас тя е сладост, спасение. Помоги ни да Ти бъдем по-благодарни, по-любящи, по-предани, по-посветени на Тебе, върши Твоята воля. Thank you.
Послушай мене, Господи, защото е благо Твоето и милосърдие. Според многото Твое блага, погледни към мене и не скривай лицето си от слугата си. Поведи съм по тестене, бързо ме послушай. Приближи се към душата и изкупи. Изкупи ми поради неприятелите. И знаеш как да управя, как ме постанава и ме опозорява. Пред Тебе са всичките мои противници. Укор съкруши сърцето и страда. А чаках да ме пожалея, но нямаше утешител. Това ми намери и дадоха ми жлъчка за ядене и жестата ми напълна сърце. Пред Него като конка и като корен от суха земя. Нямаше благообразие, нито приличие да бе комплета, нито красота да да пошала. Той беше презрен и отхвърлен от човечеството. Човек на скърби и навикнал на печал. Като човек, от когото хората отвръщат лице, презрян бе и за нищо повече. Има изкупител. Нека да правим последния хим, с който ще завършим нещо.
нашия Спасител, Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец, присъствието, ръководството, общението и силата на Святия Дух да бъде и пребъде всички нас, домовете ни, децата ни, църквата на това място, църквата в София, в България и по целия свят, сега и през вековете. Амин. Амин.